Ето го, динозавъра вече е пуснат и чакаме топката за атак. Да вземе паниците и почваме лудото безснеене. Айде, Блунче! Ето. Нали? Понеже много хора ме питат дали я извеждаме. Не я извеждам, я взимам и топките и я пускам да потичаме тук из двора. Само да й прибера паничките. Ох, вече успя да ми свали шапката. Айде, Блу, донеси, мамо, топката, донеси. Сега ще обиколи горе, където ядат котетата, да види дали има някакви паници за дооблизване. Ще дооближиме нещо да изядеме, ако има. Айде, мамо, топките, айде. И продължаваме големото безснеене. Така че, Блу, всеки ден я пускаме да потича. Не се притеснявайте. Тя така или иначе е с тремори на крачето. Ето сега ще дооближиме на котетата огризките от паницата. Тя вечно гладна. Не, че се не е наяла преди малко и не е изяла 1 кило месо. Ама те ще дооближиме на котетата паничките. И така, всеки ден я пускаме да потича, за да може да й се раздвижат ставичките. Не е добре да тичка, защото тя е, знаете, с тремори на лявото краче от заболяването, заради което са я изхвърлили. Така че, чао, ангели, от нас за днеска. Ние продължаваме с Блу да се събариме и да тичаме. Нали, Блунче? Кажи, мамо, чао. Много ти е зор, не ти пука, нали? Айде, чао.